Un calcul pe... Si coși pe care ne gulam ecran. No? Do, eto vi centro. No, eto vi centro. Tva centro na kvartau... Na kvartau Vinica. Tu ca imam strueži. Tu ca imam magazin, restaurant, fratelli. Английско училище, ако не сте идвали в Винца, и препоръчвам на уютно местенце, на това местенце. Но тук въртели, съм най-май беше простроен, май тази част на въртели беше простроена. То е ето как изглежда ресторанчето. И тук има новия растения. Но много коли има на центъра. Направо, направо ще покажа гледките. Ето уничката ви, ето уничката. Но ето които не са идвали във Винца. Буквално какво е уютно. Има къщи. Къщи. Да, има много цигани в банката. Доколкото разбрахме. Това е кабели. Това са кабелите за така. Тук ще стане бъдещето тук в този район. И тук е центъра на квартала Винца. Май нататък има хлебопекарна. Показвам ви на голям екран, как се разхожда хората из Винца. Да, много замръзнало е. Направо, които не са идвали. Колко има тук. И тук има автобусна спирка. Май има автобус, има вайдец. Не му казвам номер, има проблем с електронната система. Не, автобуса... Ей, тук е гледката, вайси да я, че дойдем сега. И ще ви покажа останалата част. Това е бъдещия екран. Та това е бъдещия екран. Но въртели, може да няма никой. Има си хора много. Мамо! Мамо, те кога се тръгват? Тази риба е твоята, ако искаш си я вземе, никой никъде не е тръгнал. На 10 вече. Няма си хора да си играе. Вътре. Не искам навън, искам навънка. Защо? И останалата от част. Е, не спрехте. Добрахте да работите. Това е за видеото. Ще се видим кога. Това беше краткият влог. И... Това беше моят кратък влог. Ако искате, може да дойдете. Ще показвам един кратък влог с мен. Тъй като го бях, защото няма ми беше отложен. И какво се стана до сега? Аз тук съм се преместен. Отдура сме тук от 20 часа. До 14 не. Що? И вие ще ви покажа. Това е влогчето за днес и показвам изображения, барче, всичко и маса с приятели. Събличам си яхто.
Малко без да искам да... Да, да ви покажа, ще ви покажа сега приятелите. И ще спочвам торта и нещо, ще я покажа от това видео, ще да видим. И чао от влога на Райан и Софи. Може ли торта? Каква торта? Нутела. Добре. Кретен, кога ти поръча? Бобец. Да, видеото вече... Да, кода стрем по-тъмно. Вече така изглежда. Стремите така изглежда. Май така ще бъде много. Май ще видим кога. Брайан ви каза нещо. Ще влъчам. Влъчах с торта на тело до сега. И ви каза ги интерьер на центъра на квартала. Хорбиница. Има супермаркет. Винца, тук е много голям център. Той има блок. Тук беше чакалия. И поръчах си тортичка. Те още се похапват. Се похапват. Вече... И... Ако те боли главата. Не, някакъв. И сега ми идва тортата. Кнелова тортичка. Или нутелова тортата и шоколадова. Как се ги кажеш? Ти трябва да си сервизорката да я донесе. Емоция ще бъде да покажа пок. И утре съм на училище. Мога на това. Да дадат. Едно един. Нови. Трябва да се им това ще бъде един. Трябва един нов уикенд. И нямам време кога правя. И това съм по край на масата. Взе ми забавяте тортата. Има много поръчки. И ресторанта си е. Тук сега има футбол. А тук мога да се играе в футбол. Бон да ми донесете тортичката. Това за кой? И баща си. Малко би... Може да ми донесете тортата. Моята. Те ми я донесат. Джейк. Да. Тата е неговата. Да, прочих си. Добре. Може ли друго да се прочвам? Ще ли се тази свинка там? Не. И горе шоколад искам. Искам и горе шоколад. Трябва да чакам горещия шоколад. Бре, искам горе шоколад. Ето е тортата на тело. И ще ми стане 12 минутен блок. Има... Да.
Искам да взема някакви свободни скупа с торта. Тя не е на кого? На кого е скупата? На друго. Дори ще се дете, че е скупата? Сега приключвам влога ви. Ще се видим кога.